Здравейте! Намирам се пред новооткритата площадка на втория блок от проекта на Интерстрой. Зад мене е вече изпълнения стар проект, вече напълно обитаемия блок. А ето тук на оградата можете да видите, че всъщност новият блок ще прилича много е подобен на стария, с няколко леки подобрения всъщност. Мястото е изключително удобно до метростанцията. От тук по тази пътека се стига директно до езерото. И ето го вече и строежа. Така че от тук нататък ще започнем да напредваме бързо. Една немалка част от апартаментите са вече резервирани. Около половината всъщност, ако трябва да сме точни. Така че побързайте. Все още има избор на всички етажи практически.